Здравейте, приятели! Аз съм Ильян Маринов от Flashgate и в днешното видео исках да ви разкажа за това какви опции има, за които вероятно не подозирате. Или иначе казано, защо в бизнеса да не казваме НЕ? От няколко гледни точки. А най-важното, което искам да ви кажа в това видео е, че винаги има начин, винаги има опция две страни да се договорят, и няма защо някой от тези страни да губи. Въпреки, че първоначално може да изглежда дори така. Но искам да ви дам в началото няколко примера, които нямат много общо с бизнеса, като бизнес просто. А, преди няколко години бяхме на пътуване с едни приятели а, и спряхме в един град, дори не помня в кой град беше. Беше някакво малко градче, и докато си седяхме на едно заведение, чакахме да ни дойде салатката с някакви други неща за обяд, се появи едно момченце. Момченце от младсенствата. То поиска да му дадем 50 стотинки. Но ние не му казахме не. Също обаче не му дадохме 50 стотинки. Ние го питахме по-скоро аз какво може да им дадеш ти в замяна. В първия момент, естествено, а, момчето се замисли и след това изскочи с много креативен отговор. Каза: Мога да броя. И аз му казах: Добре, преброй до 10. И то започна. Едно, две, три, четири, пет. И така стигна до 10. Видях, че брои на пръсти. И му казах: Виж, 50 ти ги давам. Обаче, можеш да спечелиш един лев. Ако можеш и да смяташ. Той каза: Добре, мога. Сметни 2 плюс 3. И той почна 1, 2, 1, 2, 3, 5. Ха! Сметна ги. Казах му: Добре, аз ще дам още пари, ако сметнеш 7 плюс 4. Започна 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А, и му оставаха още само три пръста, съответно не можава да го сметне. Стана забавно, както и да е, дадахме му стотинките. Но какво случва в тази ситуация? Давате ли си сметка? Аз не му казах не. Не му казах и да. А поставих условие, което за него беше приемливо. В смисъл, той не губеше нищо. Но можеше да спечели. В същото време нямаше нужда да ходи на работа, за да спечели. Разбираш ли? Значи получава си буквално изпросените стотинки. Но си ги заслужава. Защото той не забавляваше. И когато му ги дадох, аз също му платих за това забавление. Не му ги дадох просто така. Ще ви дам и друг пример, който не е чак толкова абстрактен, а нещо реално. Ако случайно сте се опитвали да продадете апартамент, къща, какъвто е тип жилище, вероятно знаете за тези досадни практики на агенциите за недвижими имоти. Да започнат да ви звънят или дори да не ви звънят, а директно да пуснат за продажба или отдаване под найем вашия имот без вие да знаете. И когато намерите някакъв найемател или купувач, да ви кажат, а ние всъщност имаме купувач, можем да ви го доведем. Това е много досадно за хората и всички се оплакват. Какво бих направил аз в тази ситуация? Проблема на хората е, че тези агенти и тези агенции си искат някаква комисионна. Нямам никаква представа каква е тази комисионна да кажем, че 10%. Естествено, че не е 10% от продажа на един апартамент, сигурно е 3 или 4%. Но да речем, че 10, за да се смята по-лесно. И да речем, че аз продавам апартамент за 100 000 лева. Пак да е кръгла цифра. Те се обаждат, нали, такъв е сценария, обаждат се и ми казват, ние можем да го продадем на много по-бързо, на много по-качествени хора, така и така и така. Добре, каква ви е комисионата? 10%. Окей, okay? страхотно. Значи, цената Става 110 000. Ама как? Нали, те веднага ще го питат. Ами, аз? Не, 10% от цената, която вие го продавате. Не, не, цената съм я е заложил аз. Това са парите, които аз искам да взема. Аз мога да си го продам на тази цена, защото примерно не бързам толкова. И ако им отнеме 6 месеца да го продам, ще изчакам 6 месеца да го продам. Ако вие искате да спечелите нещо, то трябва да бъде с някаква причина. Примерно, че ще го продадете по-бързо тогава можете да си вземете тази комисионна, само че аз искам да си взема същите пари, просто го пуснете на 110 000. Какъв е проблема, ако сте е толкова сигурни, че можете да го продадете? Не е ли така? Някой от вас правил ли го? Напишете ми в коментарите, ако имате някаква представя какво би се случило, но аз определено бих предложил това и не бих отстъпил в една такава ситуация. Особено, ако съм наясно, че аз мога да го продам за парите, които му търся. Но първата реакция на хората е винаги не. О, не, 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 агенция, не, не. Защо не? Чакай малко. Ако те могат да допренесат нещо, ако те могат по някакъв начин. Не, разбираш ли, това е просто едно допълнително условие, което прави така, че и двете страни да бъдат доволни. Много често в живота, и естествено в бизнеса, а, има ситуации, в които изглежда, че ти няма как да си доволен и просто трябва да кажеш не. Защото ако кажеш да, ще се на загуба. Сега искам да ти дам един много по-скорошен пример а, който ми се случи конкретно в бизнеса. Свърза се с мен потенциален клиент. А, във всеки, във, всеки, един случай, когато някой свърза с мен, естествено аз трябва да разбера той какво прави, какъв му е бизнес и е, какво очаква от мен, от нашата фирма. Разказаме, изключително много ми хареса първо концепцията, второ това, което правят, трето самия човек, с който говорих. Вдъхна ми изключително голямо доверие. Накараме да се чувствам, че това е човек, с който аз искам да работя. И едва ли не бих работил без да печеля нищо. Толкова би ми било яко да работя с този човек. Изпратих оферта. Знаеха, че няма как да свалят цената, тъй като във всяка оферта по принцип пиша, че ако някой реши, че иска да се пазари за цената, аз автоматично я вдигам с 10%. Това е моят начин. На някой им харесва, струва ми се забавно, на други обаче въобще не им харесва. Защото няма да могат да си прекарат стандартния сценарий. Какво се случи? Изпратих оферта и написах: Това е което трябва да направим си, поред мен. Разбира се, че може да се направи по-ефтино, но за по-ефтино няма да го направя, защото а, вече не вярвам, че проекта би имал успех. Или иначе казано, а, ако свалим бюджета, ние трябва да свалим количеството на това, което предлагаме като услуга или качеството. Аз не бих свалил нито количеството, нито качеството, ако искам този клиент да успее в бизнеса си и просто не вярвам, че успее, ако свалим бюджета. Но клиента ми каза, така, след като прегледа оферта, каза, много ще се радвам да работим, не се опитам и свали цената, каза, много ще се радвам да работим, всичко изглежда супер, но ние в момента можем да си позволим толкова. И ми каза определена цифра. Естествено, аз можех да кажа не по принцип, тук имам две стандартни опции. Едната е да кажа да и да направя нещата както трябва, за да може и клиента да спечели. Но в този случай аз бих загубил, защото имам други потенциални клиенти, които биха платили тази цена. Другата ми опция е да кажа не и да не работя с този потенциален клиент, който наистина ми вдъхва много доверие и виждам, че разбира това, което прави, а не някой, който просто е решил, че може да направи бизнес. Не, този човек знае какво прави и го прави много добре. Просто му трябва едно рамо, за да проработи на по-високи обороти. И при двата случая ще я да загубя. Но имаш една трета опция. Чудих се как да го направя. Говорих дори с, а, с колегите как можем да го направим какво да направим, да приемем ли този клиент, за да имаме още повече стабилност финансова или да не го приемем, за да, за да евентуално започнем работа с друг клиент, който е готов да плати пълната сума. И в този момент ми хрумна нещо. А на потенциалния клиент му хрумна същото. А именно, той да плати сумата, която а, може да си позволи и освен това, процент от продажбите, които са се генерирали, от съдържанието, което нашата фирма е създала. Или, иначе казано, тези продажби, които са, които са се случили благодарение на нас, ние да взимаме един процент от тези продажби. Не един процент, определен процент. И тогава вече казах да. Определено да. И клиента също каза да. Окей okay, съм с това. Защо казах да? При положение, че в момента мога да спечеля повече пари, ако това, мя... ако това време го взема с друг клиент, който ще се плати пълната сума. Защото аз знам, че в продължение на 6 до 12 месеца с този клиент ще се взема малката сума, която може да се позволи. Но има нещо друго. Аз наистина вярвам, че този проект ще има успех. И какъв по-добър начин да го демонстрирам от това аз да поема част от риска. Ако съм лъжец, измамник и моята а, фирма не може реално да допринесе за доброто развитие на бизнеса на клиента и той да проработи наистина, а, не бих се съгласил. И, и затова много хора не биха се съгласили на мое място. Но. Ако аз наистина вярвам, че това нещо работи, което го продавам като услуга, ако аз вярвам, че мога, с методите, които аз познавам и владея, да постигна този успех, защо да не кажа да? 6-12 месеца правилно ще печеля по-малко. След това обаче ще започна да печеля този процент, който може да се увеличи, но няма как да падне. И ако работим 5 години заедно, аз ще печеля все повече и повече, защото заради самата работа процента ще се увеличава няма как да намалее. А клиента? Защо да не ви даде този процент от печалбата при положение, че това са допълнителни продажби, които са станали благодарение на нашата фирма, на, на нашата услуга? Естествено, на двете страни бяхме доволни от тази опция. Дори процента, който ми предложиха, усетих, че имаше начин да се пазира за повече, не исках. Нямаше нужда. Това, което е по-ценно за мен, е, че намерихме, достигнахме до консенсус, намерихме начина да работим заедно, защото и двете страни искахме да работим заедно. Аз исках да работя с този клиент, този клиент искаше да работи с нас. Не просто, че искаше тази услуга. Искаше да работи с нас. И нещата се получиха. Просто защото не казах не. Във всеки един случай, имаш избора да кажеш да, не или. Да намериш начина всички да бъдат доволни. Във всеки един договор, много хора се мислят, че договора е нещо, което ти просто трябва да подпишеш или да не подпишеш. Примерно договор за работа. И никой, почти, почти никой не се договаря. Почти никой не казва да, ако, така и така и така. Всеки договор може да се промени. Всеки договор може да се доуточни. И това са само плюсове. Защото ако ако се замислиш колко неща могат да се развият по различен начин, ако просто не казваше не, или ако просто от другата страна ти казваха не, всъщност просто ще се изумиш. Препоръчвам ти да го пробваш следващия път, когато те предложат нещо, което на теб се струва абсурдно, няма начин да се съгласиш, няма смисъл, не е логично. И просто ти да кажеш веднага, не. Обаче, ако се случи също и си готов да кажеш абсолютно да, и в двата случая приложи, приложи следната стратегия. Кажи, нека се чуем утре. Утре мога да ти дам отговор. Може да утре, може след седмица, може след месец. Но през това време помисли какво можеш да поискаш или какво можеш да дадеш във замяна, така че да постигнете консенсус. И да се договорите, така че наистина да бъдете щастливи. Договарянето или, ще използвам другата грозна думичка, пазарлука, за мен е нещо, а, беше за, за мен е нещо грозно, преди да разбера, че това е шанс, не Единият да спечели, другият да загуби, а двамата да спечелим и да се чувстваме окей, okay, работейки заедно, а не че единият използва другия. Така че, наистина, замисли се следващия път, когато си в такава ситуация, какво можеш да направиш, как можеш да извъртиш нещата, така че и двете страни да спечелите. Това, което мога да ти кажа е, че винаги има начин. Единствено, няма начин, когато другата страна не е готова да. Помръдне дори милиметър от позицията си. Тогава вече, кажи не, <рък> няма, няма друга опция. Но, винаги има едно на ум и винаги си дай време да измислиш една подходяща стратегия, така че нещата се получат. Надявам се това видео да ви е било полезно. На мен лично тези неща ми промениха живота. Наистина, тези неща ми промениха живота. Защото. Просто много повече опции започнаха да се откриват пред мен, когато разбрах, че винаги има друг начин. Не исках това да прозвучи грозно, като има друг начин, като ще бута някакви пари там някъде под масата. <laughs> Нямам това предвид. Определено това не са стратегии, които аз използвам или които приемам. А, така че помисли, измисли начини, във всяка една ситуация можеш да го постигнеш. Окей, okay? аз съм Илия Маринов от Flashgate, ще се видим съвсем скоро в следващото видео, а до тогава споделете това с ваши приятели, за да могат и те да се позабавляват и да научат нещо ново, а пък и най-вече да си размърдат малко силото въщество. До нови срещи, приятели!